Ами ние вече 8 години сме участници в конференцията. Искаме да поздравим организаторите за това, че се умяват да съберат всички заинтересовани страни на тази конференция. А защо е особено важно за нас? Има няколко направления, в които се развиват двустранните отношения между България и Гърция. Това са екология, туризъм, транспорт, но най-малък е относителният дял на икономическото развитие. Затова научните резултати, които докладваме на тази ежегодна вече 8 пъти конференция, са в тази насока да подобрят текущото състояние и да дадат възможности за нови проекти и нови участия, тъй като към момента България и Сърбия изпълняват 5 основни проекта по Интеррег, по развитие на конкурентоспособността и няколко малки социални проекта. Идеята ни е да разширим влиянието на икономическото развитие чрез създаване на разширени, подобрени икономически индустриални зони и да обърнем внимание на дигиталната трансформация на икономиката и обществото.